Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Нидерландия казва да за Шенген. Правителството на Рюте отвори вратите за пътуване без граници. Битката обаче продължава. Трябва да отстъпи и Австрия. Какви са прогнозите след минути в емисията? Започваме. Испански военен кораб беше изпратен, за да помогне на отвлечения край сомалийския бряг Руен. Все още няма връзка нито с българските моряци, нито с похитителите. В този регион, аз как пак подтвърждавам, има липса на държавност. 60 000 лева подкуп получил експерт от Спортното министерство. Поискан е този подкуп от евентуално шеф на Спортна федерация, с цел да се отпусне 1 200 000 лева финансиране за организиране на европейско първенство. Историческа ирония. Прототипът на съветския войник от паметника на съветската армия е българин, репресиран от комунистическия режим. Проверка на факти. Вярно ли е, че изследването на ПИЗА се провежда без критерии и е пропаганда? Ски сезонът в Боровец и Пампорово започна с обилен сняг и въодушевени скиори. Дано навали още, да стане хубав сезон. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер. Аз съм Даниел Чипев. Здравейте. В ход е операция Руен. Корабът Виктория на испанските военноморски сили плава към отвлечения български кораб Руен. Задачата да прецени ситуацията и какви да бъдат следващите действия. Информацията е на Reuters. Повече от 24 часа няма връзка нито с моряците, нито с похитителите им. На борда на Руен има 18 души екипаж. Сред тях българите са 8. Корабът, който е собственост на български морски флот, беше превзет на абордаж в Арабско море, близо до йеменски остров Сокотра. Подробна и актуална информация очакваме сега от Нивелина Няглова, която следи темата през деня. Включваме я на живо от Варна. Добър вечер. Добър вечер. Всички действия по отношение на кораба Руен зависят от това кой точно е отвлякал кораба, защото до момента отговорност не са поели нито йеменските хути, чието приоритет са корабите, които плават от и за Израел, нито пък сомалийските пирати, които от години не са отвличали кораб в района. Такава яснота трябва да внесе точно този испански военен кораб, който се отправил по посока на мястото, предполагаемо, че там се намира кораба Руен. По информация на Reuters, в доклад на офицера по сигурността от този кораб се е предположило, че кораба е отвлечен от пирати, те го контролират изцяло и в момента той се движи по посока на сомалийския бряг. Ако това се потвърди, ще е първият случай на отвлечен кораб от сомалийски пирати от години и по-точно от както там се намесиха международните морски сили, за да охраняват района и да охраняват корабния трафик. Още по темата вижте в репортажа. По информация на агенция Reuters, корабът на испанските военноморски сили Виктория плава с пълна скорост към Руен, за да оцени ситуацията на място и да се планират следващите действия. Европейските военноморски сили определят случая като отвличане от пирати. От параходство български морски флот заявиха, че към момента няма непосредствена заплаха за екипажа. Все още не се знае дали корабът Руен е атакуван от йеменски хути, които са разширили обхвата си на действия извън Червено море, или от пирати. В този регион, аз как пак подтвърждавам, има липса на държавност. Когато възникна проблема с сомалийските пирати, експерт по сигурността беше казал, че в Сомалия, държавата Сомалия, правителството контролира една или две улици около централния район на столицата. Крайбрежните държави, които са най-близки, трябва да осигуряват безопасността на корабоплаването и да оказват съдействие, докато в случая това не го виждаме. Така че това е проблем на международната общност.
Според арабиста професор Владимир Чуков, в тази зона хутите се опитват да разширят периметъра на действията си, нападайки търговски кораби. По този начин целят да превърнат зоната в морска газа. Хутите, виждаме, те са просто неконтролируеми. В момента, в който те бъдат притиснати, те отвръщат със същото. Веднага са атакували нашият кораб, взели са го на абордаж и го отклоняват към место, което е под контрол на хутите. Най-вече това е едно пристанище Худей, да се казва. Там излизаха на времето танкерите. Там има такъв терминал, нефтен терминал, който на времето йеменското правителство много активно използваше за задоволяване на нуждите на страната. Сега, за съжаление, там се настаниха хутите и те директно там си ги карат всички кораби. Според капитан Димитров, екипажът на Руен не е пренебрегнал мерките за безопасност и е следвал плана за сигурност на кораба. Подготовката на екипажите съм убеден, че е на ниво. Така, с моите странични задължения участвам все още в подготовката на хора в морския бранш и смея да твърдя, че хората са добре подготвени. Не очаквам такова подценяване. Българското правителство следи ситуацията с похитения кораб. Има институции, които са ангажирани. Както знаете, обикновено там трябва повече тишина, за да се проведат също преговори. Все още има известна неяснота как ще се развият нещата през следващите 1-2 дни. Направено е необходимото, за да бъде предадена информацията на всички партньори и институции, на които ще разчитаме да окажат съдействие. Според експерти, ако се окаже, че нападението на кораба Руен е пиратско, следват преговори между похитителите и застрахователната компания. А това по всяка вероятност ще доведе до скок на застраховките за корабоплаването в Арабско море. Решаващ пробив за приемането ни в Шенген, служебното правителство на Нидерландия даде зелена светлина за приемането на България. Новината дойде от премиерите на двете страни, Николай Денков и Марк Рюте, след срещата на върха на лидерите от Европейския съюз в Брюксел. Ветото обаче може да бъде вдигнато с решение на парламента в Нидерландия, който ще заседава следващата седмица. Десислава Апостолова, включваме сега на живо от Брюксел, която чу тази новина. Деси, тук важния въпрос е какви са настроенията в Нидерландския парламент, който знаем, че е нов, защото скоро имаше избори и възможно ли и да не бъде вдигнато това вето? Добър вечер от Брюксел. Нидерландският парламент наистина е нов, но всъщност това решение не трябва да бъде подложено на гласуване в парламента. Правителството, служебното правителство на Марк Рюте е длъжно да изпраща всяко едно решение до парламента, а парламентът може да прецени дали да наложи вето върху това решение. Разбира се, всички се надяват да няма такова вето, защото писмото, което правителството е изпратило до парламента, е много убедително и в него ясно се казва, че страната ни е изпълнила всички изисквания, които Нидерландия досега поставяше. А тук в Брюксел нидерландският премиер Рюте каза, трябва да бъдем честни към българите и да вдигнем ветото. Чуйте какво казаха още той и българският премиер Николай Денков. Вижте в репортажа. Писмото си до парламента на страната, нидерландското правителство припомня резултатите от последната мисия в България и казва, че тя не е установила недостатъци. Според кабинета Рюте, правителството в България е провело реформи в областта на върховенството на закона. Затова заключението е, че страната отговаря на изискванията за присъединяване към Шенгенското пространство. Това, което виждаме на българо-турската граница, е сериозно подобрение. В страната има и напредък по отношение на борбата с корупцията. Ситуацията не е перфектна, но положението се е подобрило значително. Затова Нидерландия трябва да е честна и да признае, че има напредък. Години наред спирахме приемането на двете страни. Миналата година дадохме положителна оценка за Румъния. Сега трябва да сме честни и да предприемем тази стъпка и за България. Премиерът Николай Денков очаква положителна оценка и от парламента на страната. Това, което чухте, е важно да се чуе и в България. Да, очакваме позитивни новини от Нидерландия. Днеска е имало заседание на Министерския съвет. Решението ще бъде внесено в парламента на Нидерландия. Разбира се, крайното решение, с което се вдига ветото, трябва да дойде от парламента на Нидерландия. Така че това ще стане другата седмица, ако всичко е наред. Нека да обърна внимание, че за да стане това възможно, беше извървян доста дълъг път през последните месеци.
приетите закони в Народното събрание, работата по вдигане на механизма, специалния механизъм за наблюдение на България, който е свързан с върховенството на правото, позитивните резултати от мисията, която дойде през ноември в София с участието на Нидерландия и Австрия. Всичко това бяха правилните знаци и те доведоха до това, че очакваме положително развитие от Нидерландия. Денков коментира, че разговорите с правителството на Рюте се водят от месеци. Продължават и преговорите с Австрия. Надеждите на страната ни са, че положителното решение на Хага ще се отрази и на преговорите с Виена. Двете страни се опитват да договорят сухопътните граници, като България настоява за конкретна дата. Ми разменяме в момента възможни текстове на това как би могло да изглежда едно решение. Но, както знаете, докато не е договорено, всичко са предварителни разговори. Според премиера, именно решението за сухопътните граници е чувствителна тема за Австрия. Затова в момента се търси формулировка, която да е приемлива и за двете страни. Президентът Румен Радев благодари в Твитър на Марк Рюте с думите: благодаря ви, господин министър-председател, че спазихте обещанието си. Кирил Петков също благодари на Рюте. Той каза, че с действията си правителството и парламентът са върнали доверието в страната ни, което Хага беше загубила. Той благодари също така и поздрави за действията както премиера, така и външния министър Мария Габриел, а и всички, които са работили за този успех. Да, президентът още вчера прогнозира, че трябва да чакаме добри новини от Нидерландия, но както вече стана ясно, все още вървят преговорите с Австрия. Знаете офертата на Виена, падат само въздушните граници, но срещу приемане на мигранти на нашата територия. Мария Габриел отново потвърди днес, че България преговаря в пакет за сухопътните, въздушните и морските граници за Шенген. Министърката на външните работи беше изслушана от депутатите преди да стане ясна новината от Нидерландия. Да видим. Преговорната стратегия на официална София включва още ясно послание пред европейските ни партньори, че от 2011 година сме изпълнили всички изисквания и че няма да приемем нови условия. Но ще допуснем предложение за подобряване на и сега добре охраняваната външна граница на Европейския съюз. Приемането обратно на... т.е. приема, който би трябвало да кажем на сирийци и афганистанци според Австрия, става въпрос за реадмисия, т.е. за лица, които първо са стъпили в България и след това са отишли до Австрия. Или за друг тип механизъм. За прилагането на Дъблинското споразумение, което България е част. Според Дъблинския регламент, мигрантите биват приемани в страните, на чиято територия първо са влезли в Европейския съюз. Има ли опасност да бъдем разделени с Румъния? Не, на този етап трябва да изкажа благодарност за това, че с колегите в Румъния не се поддаваме на каквото и да било изкушение. И смятам, че е много важно да продължим заедно. Според Габриел, парламентът трябва да е двигател за отмяна на таксата върху преноса на руски газ през наша територия. Таксата, която Унгария би използвала, за да наложи вето върху кандидатурата ни за членство в Шенген, ще бъде отменена, увери се председателя на Продължаваме промяната Демократична България Кирил Петков. Таксата беше отменена в енергийната комисия, но остава гласуване в пленарната зала. Това, че беше гласувана в комисия, беше сигнала, който трябваше да изпратим в Брюксел, че има политическото мнозинство за махането на таксата и след гласуването в комисия премиера може да поеме спокойно тази отговорност, че тази такса ще бъде премахната. Пред депутатите от Комисията по въпросите на Европейския съюз, Габриел посочи, че Нидерландия следи процеса по промяна на Конституцията у нас и антикорупционния закон. В последно време говорим за Шенген като тема за дипломация и преговори. Зад членството обаче стоят практически цели. Така, например, в Румъния изчислява, че икономиката на страната всяка година губи между 0,5% от брутния си вътрешен продукт, както и всеки един произведен автомобил се оскъпява с 100 евро заради чакането по границите. А какво изчисляват българските икономисти? Според тях България губи между 0,5 милиард и 1 милиард лева загуби от износ, именно заради това, че все още не сме в Шенген. Какво губят, какво печелят България и Румъния? Отговорите потърси Ива Стойкова, да видим. Политически проект с икономически ефект. Шенген означава много повече от свободно движение без граничен контрол.
Основната полза е наистина да бъдеш част от единния пазар, защото днес ние сме в Европейския съюз, но не сме напълно интегрирани. Румънските власти са изчислили, че всеки месец икономиката на страната губи милиони, заради това, че не е в Шенген. Имаме много товарни превози, които чакат на границата между Румъния и България за нищо, защото сме част от една и съща икономическа зона, каквато е Европейския съюз. Консервативните оценки са, че само членство в Шенген води до увеличение от към половин до към 1% на износа към останалите шенгенски държави, което за нас би означавало някъде между половин и 1 милиард лева повече износ. Тоест, това е горе-долу пропуск, който губим всяка година. Шенген означава още повече сигурност за бизнеса, по-ясни условия на работа, спестяване на разходи. Нашите промишлени предприятия са ориентирани най-вече към бизнес-отношения с западноевропейски партньори. Италия е много голям пазар за нашата индустрия. Германия също най-вече на така междинни продукти. И по тази линия ние на практика генерираме повече заетост, повече икономически растеж в практически цялата страна. Всичките неща са навързани. Единният пазар е възможност за малките и уязвими икономики заради намалените разходи. България и Румъния разполагат с Черно море и възможността да превозват стоки и услуги към Евросъюза, но не се възползваме от този шанс. В или извън Шенген транспортната свързаност е проблем, който очаква решение. Румъния губи много пари заради липсата на инфраструктура. Нямаме магистрали, които да ни свързват с България и Унгария. Заради това се губят повече пари, отколкото очакване по границите. Разбира се, главният въпрос е какво правим с границата с Сърбия, тъй като това е големия коридор всъщност, който води от Турция през нас, разбира се, и за нашия бизнес към Западна Европа, към основните ни търговски партньори, но това много вероятно и да направи включително и трафика през Румъния доста по-интензивен. Ако Шенген бъде сравнен със специален клуб от държави, ако попитаме политиците, те ще отговорят, че са направили всичко. Но ако погледнем реалността, ще видим, че това не е истинския отговор. Смятам, че трябва да работим повече, за да бъдем по-добре подготвени за участие в този клуб. Членството на България и Румъния в Шенген ще повиши доверието на инвеститорите, но преди това двете страни трябва да се преборят за доверието на политиците. А у нас вместо новини около гласуването на най-важния финансов закон в държавата, Народното събрание произвежда новини, свързани единствено с провалените си заседания. Да, защото втори ден парламентът не успя да се събере, след като вчера опозицията бойкотира работата. Днес ГЕРБ, ППДБ и ДПС не влязоха в пленарната зала. Борисов, Петков и Пеевски предлагат да има извънредно заседание в понеделник и друго във вторник следващата седмица. Още сега от Вера Александрова. И днес заседанието на Народното събрание се провали. Този път, защото партиите, подкрепящи управлението, изобщо не влязоха в пленарната зала. Присъстваха само депутати от Възраждане, БСП и Има такъв народ, но гласовете им не стигат, за да се събере кворум и Народното събрание да започне работа. Вижте още. В 9 часа и с просто око се виждаше, че залата е доста празна. 65, няма кворум. След 15 минути пак ще направим регистрация. И вторият опит завърши с неуспех. Опозиционните партии, които вчера провалиха заседанието и бюджетите на Здравната каса и на общественото осигуряване не бяха приети заради бойкота им, днес се възмутиха. Според тях управляващите отменят заседанието заради коледно партии на ДПС. Управляващо мнозинство на практика показа своята управленска немощ и импотентност. Тези хора нямат капацитета да управляват държавата. Единственото, което могат, е да режат глави на паметници. Няма смисъл от протести по улицата. Протестът вече е тук в Народното събрание. Лъсна лицемерието на ГЕРБ, ППДБ и ДПС. Бюджета, плащанията, пенсиите, социалните плащания изобщо не са им приоритет, както вчера твърдяха. Банкета победи бюджета. Управляващите подходиха несъстоятелно и подходиха нелогично спрямо българското общество, използвайки нощта за коледни празненства, вместо да дойдат и да заседават. Възраждане се заканиха, че ще направят така, че гласът на опозицията вече да се чува. Не може да пренебрегват политическата воля на близо 1 милион български граждани, които представляваме ние от Обединената опозиция в момента. От данните на ЦИК обаче се вижда, че гласовете на Обединената опозиция не са 1 милион, а около 689 хиляди. И освен това, оказа се, че не са Обединена опозиция,
а и те като не коалицията са необединена опозиция. Изказвания от господин Костадинов или от колегите от ИТА на обединената опозиция от наше име да забравят. Ние разговори за обединение не сме водили. Всеки си изразява позицията. Това, че понякога позициите ни съвпадат, е едно. Но понякога се различават. Кирил Петков обясни защо не са влезли в пленарната зала. Ние разбрахме, че пак бяха подготвили циркове тази сутрин от Възраждане. Затова решихме, че ще направим извънредно заседание в понеделник и вторник. Защото не може да се опитват през политически натиск да изземат ролята на изпълнителната власт през парламента. БСП и Има такъв народ обявиха, че ще участват в дебата по приемането на бюджета, но ще се противопоставят по всякакъв начин на промените в Конституцията. Възраждане и Изправи се БГ продължава да настояват за среща с областната управа и да имат достъп до документацията за демонтирането на паметника на Съветската армия. От Изправи се БГ твърдят, че заповед за демонтаж няма, а се фабрикуват документи с задна дата и затова днес протестираха пред община Средец. В ранния следобед обаче областната администрация публикува документацията. Ето всички детайли. Общински съветници и членове на партия Възраждане обградиха входа на областната управа в София с намерение да им покажат всички документи за демонтирането на монумента. Не бяха допуснати. Упрекват незаконни действия. Някой е решил, че паметникът е опасен, взел флекса и отива да го реже. Това е все едно аз да напиша един доклад в Общинския съвет, че вратата на областния управител тук входната е опасна и да дойда други ден с флекса и да започна да режа. Общо взето, това се случва. Ние това, което искаме е някое представително лице да слезе, да разговаряме с него и да получим съответната документация. Те отказват изобщо да разговарят. Пред столичния район Средец в флашмоб на Изправи се БГ Майя Манолова, която заведе дело за прекратяване на рязването на паметника, каза, че днес е изтекал срока, в който областният управител е трябвало да предостави документи, а това не е направено. Ако в крайна сметка има законово основание, на което реже и унищожава паметника на Съветската армия, аз наистина не разбирам защо това основание, този писмен документ, този административен акт не е представен на съда. Тя трябваше да е готова. Вече паметника е унищожен, практически унищожен. В същото време, вероятно, в момента се фабрикуват документи, които да оправдаят престъпното поведение на длъжностни лица. Отговорът на областната администрация дойде рано следобед с публикуване на документацията в сайта на администрацията. В нея се казва, че продължават да следват стриктно одобрение от Столична община план за безопасност и здраве при свалянето за реставрация на фигурите от паметника на Съветската армия. Историята на създаването на една от фигурите на паметника на Съветската армия се оказа достойна за филм, наистина. Моделът, позирал за изработката на войника с вдигнат автомат Шпагин, е българин, добър познат на студентите от Художествената академия, където позирал в продължение на десетилетия. Бай Васил, както го наричали, трудно намирал работа след 9 септември 1944 година заради своя произход. Какво разказват за него тези, които го помнят? Вижте. В този учебен етюд са събрани всичките спомени за Бай Васил. Тогава той е модел на Пейо Коев и съучениците му в Художествената гимназия. Той беше много добър модел, защото стоеше неподвижно. Много от моделите мърдат, пъшкат. Това е много досадно да си модел, честно казано. Бай Васил беше много добър човек. Никога нямаше никакви претенции, както го нагласиш. Така стоеше. Не знам поради каква причина съм запазил този етюд. Имам добър спомен от него, имам добро чувство. Като учител в Художествената гимназия с Бай Васил се среща и Борислав Ждребев. През 70-те години той му разказва, че на младини е бил модел точно на войника от паметника. Паметника на Съветската армия за война с дигнатия Шпагин. Колкото знам, са му привързвали ръката, за да не се изморява, защото те са били дълги тия сеанси. Фигурата на Бай Васил е митична. Според една от легендите, той е бил син на царски адвокат и затова е бил репресиран след преврата на 9 септември. Ждребев разказва, че чертите на Бай Васил са изцяло запазени в монумента. И освен това са направени по-чувствени уста. Предполагам, че Мара Георгиева си е го разработил, искала да го направи като весело усмихнат, добродушен руски войник. Но всичко останало, носната коса, формата на очите, двете челни възвишения, слепочни, ябълчните кости, отговарят точно на, дори и на възрастния Бай Васил.
Мара Георгиева и Васка Емануилова са единствените две жени от 12-те автори на паметника. Те са творците именно на най-високите фигури, които са почти изцяло вече отстранени от върха на монумента. Разнопосочните мнения за съдбата му карат общинските съветници от местния парламент в Димитровград да предложат паметника да бъде преместен в града им, на мястото, където може да бъде поставен, да бъде отворен музей на социалистическото изкуство. Самия паметник, без музея на изкуството по времето на социализма, няма голям смисъл. Той ще е един монумент, който нищо няма да говори. В града ни има много големи паркове. Има място, но той трябва да е част от цялата тази композиция, защото иначе той ще запази пропагандната си, ако е сам единствен, ще запази точно това свое противоречиво състояние. Въпросителните около новия дом на паметника остават. Сега към друг случай от седмицата, този с детето от Врачанско, което беше отглеждано от близките си като животно. Според министъра на образованието и регионалния инспекторат във Враца, училищните власти в Крушовица са реагирали правилно след скандала с домашното насилие над 7-годишното дете. Знаете, детето беше принудено да живее сред мишки и паяци в селскостопанска постройка, където е спяло върху дървена дъска и е било хранено един път дневно. Месеци наред той е информирал за това учителите си, но едва преди дни, чрез друг жител на селото, сигналът за насилието е стигнал до социалните служби. От вчера момиченцето вече посещава друго учебно заведение и получава необходимата психологическа подкрепа. Това заяви министърът на образованието Галин Цоков, след като се срещна с учителите й, а след това посети основното училище в Крушовица. Прави впечатление, че колегите не са безчувствени хора, че те са виждали определени проблеми, търсили се начин да сигнализират и да дадат сигнал. Може би не са били до края настоятелни, но в даден момент те са намерили все пак начина. Не толкова директен, но се оказва ефективен, щом детето в момента е изведено и е добре. Последният случай, който е дал основание, е при преглед от медицинското лице за паразити. Са видели дръскотини, синини и детето е споделило, че всъщност е било удряно в семейството, което вече наистина така е дало основание на колегите да потърсят, макар и индиректни пътища, за това да сигнализират и детето да бъде спасен. Каквито и познания да има по психология, те не ни дадоха сигнали, психологически сигнали, че това дете е подложено на тормоз. Едва след като, нали, като видяхме тези синини по него, тогава вече решихме, че явно има нещо. Прокуратурата в Стара Загора внесе в съда обвинителния акт за делото Дебора. Три са обвиненията срещу 26-годишният Георги Георгиев за нанасянето на две средни телесни повреди, обезобразяване и причиняване на черепно-мозъчна травма, за принуда и за заплахи за убийство. Разследващите са установили, че на Дебора Михайлова са нанесени 18 прорезни рани с макетен нож. Предстои районният съд в Стара Загора да насрочи разпоредително заседание по внесения обвинителен акт. Срокът за това е 2 месеца. Обвиняемият Георгиев е в ареста в момента. Считам, че както е и по закон, се проведе едно всестранно, обективно и пълно разследване по случая. Нищо според мен не е пренебрегнато и не е анализирано по време на разследването. Събраха се според нас като прокурори достатъчно доказателства за предаване на лицето на съд. Служител на Спортното министерство е задържан с 62 000 лева подкуп на работното си място. Парите са били белязани. Рушветът бил поискан, за да се осигури финансиране на една от спортните федерации за организирането на Европейското първенство у нас. Сигнал за искания подкуп е бил подаден в антикорупционната комисия, която е започнала разследването. Арестуваният служител е главен експерт в една от дирекциите на министерството, която отговаря за приемането на проектите на спортните федерации. У нас през следващата година предстои европейско първенство по вдигане на тежести.
Според наши източници, задържаният служител бил поискал подкуп от над 60 000 лева. От прокуратурата не отрекоха, че задържаният главен експерт е Иван Иванов. Според източници на Посвета и у нас, задържан е и бащата на експерта, също Иван Иванов, който е старши треньор на националния отбор по вдигане на тежести. Оказва се, има и трети задържан. От държавното обвинение не отрекоха също, че изнудваният е президентът на родните ни щанги Ариф Маджид. Ариф Маджид ли е лицето, от което е бил поискан подкуп? Всичко е в процес на установяване в момента, съгласно способите на наказателно-процесуалния кодекс. Поискан е този подкуп от евентуално шеф на спортна федерация, с цел да се отпусне 1 200 000 лева финансиране за организиране на европейско първенство и да не бъдат спирани по-нататъчни финансирания на съответната федерация по спорта. Инфлация от 0,3 на 100 за месец ноември. Отчет е днес националната статистика. Най-големи са увеличенията при консумативите за дома и за развлеченията. Годишната инфлация за ноември 2023 година спрямо ноември 2022 година е 5,4 на 100. При хранителните стоки най-големи са увеличенията при краставиците с близо 28%, също при доматите, маслините, чая. Паднали са цените на зелето с над 20 на 100, на морковите и на картофите. При нехранителните стоки най-голямото увеличение на цените е при централното газоснабдяване – 22%, при международните полети и при метана. Намаление на цената има при бензин А95. Щастлива развръзка за британско момче, което е в неизвестност от 6 години. Алекс Бати е едва на 11, когато изчезва в Испания, а сега е открит на близо 1000 км на север в съседна Франция. В момента се намира в център за младежи и властите имат готовност да го предадат на близките му във Великобритания до часове. Какво се е случило? Вижте. 11-годишният Алекс Бати заминава на почивка в Марбея с майка си и дядо си през септември 2017. За последно е видян в Малага през октомври същата година. От този момент следите на момченцето се губят. До сряда, 13 декември, часът едва през нощта, Фабиен Аксидини, студент от Тулуза, каравана си, с който извършва доставки на медикаменти. Вали пороен дъжд. Фабиен вижда самотна фигура, която върви покрай пътя и носи скейтборд. Вървеше насред гората, на отдалечено място, на 20 минути път с кола от най-близкото село. Нямаше причина някой да върви на това място по това време. Реших на връщане да спра и да го питам дали е добре, да му помогна да го закарам до селото, до цивилизацията. Фабиен спира и предлага да закара младежа. Бил висок, рус и с раница на гърба. Проверява името му в интернет и разбира, че той е издирван от години. Предлага му да се свържи с близките си. Алекс изпраща на баба си следното съобщение. Здравей, бабо, аз съм Алекс, във Франция съм, Тулуза. Наистина се надявам да получиш това съобщение. Обичам те, искам да се върна у дома. Алекс е вървял 4 дни в планината в опит да се върне във Великобритания. Планът му бил да стигне до град, в който има посолство и да потърси помощ. Разказал е на Фабиен, че около 3 години е живял в къща в Испания с около 10 души. Момчето е от град Олдъм, недалеч от Манчестър. Младият мъж и бабата на Алекс снощи са разговаряли чрез видеовръзка и тя е потвърдила, че това в действителност е Алекс, но предстоят още проверки след завръщането му. Бабата на момчето, Сюзан Каруана, е негов попечител. Тя твърди, че е отвлечено от майка си и дядо си, защото те искали то да води различен живот. Френската прокуратура съобщи, че момчето е държано в комуна и не е ходило на училище. Решава да избяга, след като майка му заминава за Финландия. Сега остава полицията да изясни неведомите пътища, по които момчето е вървяло, за да стигне до нощта на спасението си, в гората до Тулуза. Препълнен автобус в Бургас се размина на косъм от тежък инцидент. Три деца между 13 и 14 години изскочили пред него и го обстрелвали с камъни. За щастие няма пострадали пътници, щетите са за близо 10 000 лева. Опасната игра децата обяснили, че просто нямало какво да правят. Децата причакали автобуса в час пик на един от оживените булеварди в Бургас. Изведнъж са изкочили и са започнали да хвърлят камъни по автобуса. Само бързата реакция на шофьора предотвратила катастрофа. Изпочупени са предното и страничното стъкло. Камъкът не е успял да влезе вътре в автобуса, а в момента на удара на седалката е нямало пътник.
една детска игра може да доведе наистина до непоправими последици. От друга страна, предното стъкло е 7300 лева, 1300 лева е страничното стъкло. Децата са разпитани в полицията. Поради лекомислие от тяхна страна са го извършили. Не е нещо предварително говорено и... Казали се, че няма какво да правят. И това е така. Вече са осъзнали това, което са направили, че не е трябвало. Случаят е предаден на районната прокуратура. Родителите на децата трябва да заплатят щетите. Резултатите от международното изследване на ученическите знания PISA стана източник на много информации и коментари в социалните мрежи. Там се разпространяват твърдения, че PISA се провежда без критерии и че е опит за пропаганда. Стига се и до по-крайни позиции. Потребител се закамва, че цитат ще размаже създателите на PISA по истории, по литература, руска, българска или европейска. Факт обаче е, че PISA е международно изследване и не проверява знания по съответния език или литература. Същото важи и за историята. Нашият екип за проверка на факти установи, че твърденията са манипулативни. Още от Еляна Димитрова. Потребител на Фейсбук разпространява информация, че критерии по PISA не съществуват. Според него това е западняшка обида и опит за пропаганда. Казва, че би размазал създателите на PISA по история, биология, химия, математика и литература, включително руска, европейска или българска. И че ако попита създателите на PISA кой е Смирненски, биха отговорили, че е поляк. Верни ли са обаче тези твърдения? Написаното от потребителя във Фейсбук е харесано над 1400 пъти, а публикацията му има над 230 споделяния. Тя обаче показва пълно непознаване на смисъла и съдържанието на международното изследване. PISA се провежда от 2000-та година от Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, в която членуват държави от различни краища на света. Изследването се интересува не от резултата на отделния ученик, а от общото представяне на национално ниво. Дали подготовката на децата в една страна е достатъчно ефективна и конкурентна по математика, четивна грамотност и природни науки. Задачите винаги са свързани с практическа насоченост и конкретен казус – как наученото може да се използва от ученика в реална ситуация. Ако има въпрос за Питагоровата теорема, то няма да даде просто един триъгълник и ученика да сметне, а те го прекарват пред ситуация, в която човек трябва да си купи някаква мебел, която да я пренесе в един микробус, който е със съответните размери и използвайки Питагоровата теорема, те могат да решат и да кажат да, това може да влезе тук или да, това не може да влезе. Твърдението на потребителя, че изследването PISA е западняшка обида и пропаганда, се опровергава от факта, че в него участват държави от всички континенти. Не знам какво разбира под западняшката, и като тук цял свят участва. Участват страшно много азиатски страни, които наистина минават, бият всички останали. Точно за това изследването не проверява знанията на учениците по език и литература. Литературите са нещо специфично, свързано с националния дух, с националната култура и затова едно такова международно изследване не може да има за цел да проверява знания и разбиране на литература от различни езици. Особено пък поезия изобщо няма въпроси за поезията, тъй като тълкуването на поезия е нещо много специфично. Така че няма как да попадне стихотворение на Смирненски. Същите правила важат и за знанията по история, защото основна цел на PISA е 15-годишните ученици от цял свят да са равнопоставени. Заключението на проверката ни на факти е, че твърденията на потребителя във Фейсбук са манипулативни. След фестивалните салони, филмът «Уроците на блага» вече и на екраните на кината в цялата страна. Филмът, който е българското предложение за Оскар, който получи кристален глобус на фестивала в Карлови Вари, вече ще може да получи оценката и на обикновените зрители. Филмът е копродукция с БНТ. С колко време разполага? До два дена приключва всичко. Уроците на блага разказва историята на пенсионирана учителка от град Шумен, която става жертва на телефонна измама. Филмът представя социален проблем, който е широко разпространен. Част от подготовката за филма е била среща с телефонен измамник, който да разиграе пред екипа схемите, които той използва. Най-интересното беше, че се срещнахме и с истински телефонен измамник, току-що освободен от затвора.
И всъщност той в рамките на няколко часа разиграваше буквално пред нас всичките схеми, целият механизъм на телефонните измами. Копродукцията на БНТ е българското предложение за Оскар. Филмът поставя много важни въпроси и приковава вниманието на публиката. Първо, за да видят, че и българското кино може да прави достойни неща. Второ, за да се запознаят с проблема и за да видят, че това е нещо, от което нито един от нас не е застрахован. От днес всички любители на българското кино могат да гледат Уроците на Блага в кината. И още нещо позитивно. Със сняг започна новия ски сезон. Да, от днес това става в Боровец и Пампорово, а от утре и в Банско. Сезонът в Пампорово започна точно в 15 с водосвет и нов 6-седалков лифт. Откриха го кмета на Смолян Николай Мелемов и министъра на туризма Зарица Динкова. Очакваме силен зимен сезон. Миналогодишния беше така най-силният след 2019 година. И очакваме и тази година. И природните условия показват добри перспективи и записванията, които ние сме в постоянен контакт с бизнеса. Днес всички можеха да покарат на символична цена от 5 лева, а от утре карта ще е на нормалната си цена. Времето е чудесно. Тестваме новия лифт. Страхотен е. Желавам на всички да го пробват. Заедно с старта дойде и снега. Това е хубаво, че няма много сняг. Дано навали още. Да стане хубав сезон. Истински рай за скиори и сноубордисти е днес на Боровец. За по-добри условия в началото на сезона не можехме и да мечтаем. Топ! 40 санта пудра. От 10 години не се е случвало, поне на мен. И утре на Боровец цената за деца до 13 години ще е 1 лев. А ако имате карта за възрастни от днес, ще можете да я използвате и утре. Очаквания снеговалеж се случи, страхотна обстановката. Правим всичко, което и най-новите технологии ни позволяват. И естествения снеговалеж, за да можем постепенно да отваряме повече писти. Официалният старт на сезона в Банско ще бъде даден утре от най-успешната дама в историята на италианските ски Дебора Компаньони и Марк Жирардели. Те ще сформират свои отбори и в 11 часа на Бандеришка поляна започва състезание между тях. Наградата е сезонна карта. Работим с малкия кръг, Коларски път, Шелигарник, Бандеришка поляна, тъй като очакваме съответно по-студено време и снега, който вали в момента, за да може да отворим другите писти. Сезонът на Банско се води все още нисък и заради по-малкото работещи писти картата е по-евтина. Снегът радва, когато е на пистите. На пъти обаче може да предизвика и проблеми. Сняг и задръствания на прохода предел. Сега трафикът към Банско е много по-натоварен заради предстоящото откриване на ски сезона утре и колите се придвижват доста бавно. Още преди обяд, неподготвен за зимните условия, тир блокира за около час движението в двете посоки заради силния снеговалеж и към момента преминаването на камиони на 12 тона там е забранено още за времето в прогнозата след малко с Павлета Терзийска. А до Коледа остават само 10 дни. Така се разделяме. Спокойна вечер. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.